Най-добрите канелени ролца. Много съм добра. Започваме с маята. Трябва ни топло мляко, захар, разтопено масло, които разбъркваме. След това добавяме сухата мая, смесваме я и оставяме да си направи магията за 10 на минутки. Щом изглежда така, добавяме брашното и разбъркваме, докато не е станала лепкава смес, която покриваме с фолио и оставяме да втаса за 1 час на топло място. Докато чакаме, си намазваме тавичките с масло и започваме пълнежа, който се състои от кафява захар, омекнало масло и канела. Дробим смело, за да станат едно цяло. След като е втасало и почти удвоило размера си, добавяме към тестото и останалото брашно, бак пулвер и морска сол. Тук вече е време да се намесим с ръце, затова си поръсваме добре брашно и започваме да месим. Щом тестото се лепи по ръцете или по плота, трябва да добавим още брашно, но не прекалявайте, защото тестото трябва да си остане меко. Почистваме си плота и започваме разтилването първо с пръсти, после с точилката, а накрая правим хубав правоъгълник, който оформяме с нож. Намазваме с целия пълнеж хубаво до краищата на тестото и го навиваме внимателно на роло с 2 ръце. Тук може да използвате и предмишницата си, за да сте по-ефективни. А ето ви един хак: не го режете с нож, а вземете конец. Така се разрязва едновременно от всички страни и не се сплесква самото ролце. Слагаме всичко по тавите, покриваме с кърпа, за да се надуят, след което ги печем на 160 градуса за около 25 до 30 минути или докато станат златни. Пробваме заливката. Много е проста: разтопено масло, крема сирене, прясно мляко, ваниля, бъркаме и добавяме пудрата захар, след това яко микс и сме готови. Става такава течничка. Оставяме да починат ролцата за 10 минути, поливаме ги с тази чудна прелест, размазваме и ако усетите това ухание, веднагически ще ги направите, не се съмнявам. Положението е ядеш и ревеш и искаш още.